Айде. Едно, две, мадафакър, записваме в братле. Тук сме в час, много яко се напушваме всеки ден, пушим лайна, взимаме щетня. Ето го и Сашо. Какво става? Ето го и Бождар. Кажи нещо на нашите зрители, бе. Кажи нещо на зрителите. Поздрави ги по телефона. На ти бабката майна свинска. Го стана е свиня? Пускай ти на врата. Аз съм ги изстрел, бе, копеле. Тума дев, бе. Моля? Моля? Шеп, комано. Ай, копелето вече го спирам, че ме заболя на главнята. Ай, ти от мене.